Какво става тани майни, аз съм Биг Пук и с мен е KJ Мейт. И много благодаря за 9000 абоната. За това клипче общо взето ще бъде за това. Не знам какво ще правим, нещо ще цъкаме в GTI-ката и XXVasil99XX може би е Shadow с минус името или не знам, нямам съм идея. Не бе, не е това той бе. Ама може би някой фен негов, да. Ей, мали, ядосах се. Говорим, говорим по TeamSpeak-а. О, това сме го правили, бе. Това съм го правил, Дани. Ама ще игра с новия мотор. Ма не знам кой е той. Е, аз отново с някакъв... един от най-умрелите мотори си избрах. Това съм го правил с NoTanks и Никито. Ники Геймс. Това е тази прическа, бе. Ма, моята ли? Да. Е, това е някаква нова, ма е. Не знам. Ай, пак добре. Ще го направим. Така повече хора е по-забавно. Аз да най-бавния. Най-бавния. Рокерски мотор, майна. Гледай какъв мотор съм избрал. Виж, аймо. Аз ще го карам отзад. Оле, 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 оле. Поправи ТВ, бе. Оле. Някак се отрепа на първо място съм. Не, да. Как ще си на първо? Аз избрах този новия мотор, ма не мога да завия с него. Аз съм с рокерския човек, ти чупа мене. На трето място. Оле, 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 оле. Аз съм на шесто. Айди зави ху... О-о-о-о. Той пичага без глава кара. О, то са багна, то няма човек на мотора. А не, само крака има. Оле, не. Аре, де, много бавно завива този нов мотор, бе. Пълен... Такова е този мотор. Новия. Плиз, добре. Давай. Оле, аз съм на втора. О, айде, размазах. Аз съм на шесто място. Аз се размазах. Колко би, колко си го направил? На две. На четвърто място съм, на пето. Оле, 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 оле. О, на пето место ти си, значи то... А, дай, виждам те, ти зад мен. А, пред мен. Добре. Оле, мале, оле, мале. Исках да направя дрифт, да взема завоя с дрифт. Аз спрях на едно место. Няма такъв тъп мотор. Повече няма си го избра, нали знаеш? Аз покавам среден пръсих педала, ма смачка. Ааа, минавам та. Йес. Сега ще ме миниш, ще ме карай. Аре за виде. Гледай, то моторът е по... Абе, ни дей ма блъскай, бе. Ни дей ма блъскай. Гледай как мина пред мен. Ай, бяга от тука, бе. Аз с рокерския, майна. Сега гледай какво ще направя. Ако те стигна. Стига, бе. Йес. Не, не, повече този отбор... Отбор. Този мотор, този мотор тръст. Няма си го избирам. Хора, новия мотор тръст е ужасен. Ужасен. Просто ужасен. И добре, хора, насочваме се към следващото. О, това не сме го играли. Някой ми прати нещо. CSGO Launch. Обаче това не сме го играли, Дани. Да. Сега ще инвайт на... Тук това е за бая хора, виж 30 човека. Давай, аз това видях. Давай го набъкаме цяло. Давай, давай, това ще стане много яко, ако набъкаме всички вътре. Конкурент сешън. Тоест няма кой да инвайтна, имам 4 човека и 3 онлайн от тия моите френдовете. Така аз да приема тук всички деца ми дали френд реквест. Аз имам хора в момента, имам точно 100 приятеля и 3 човека, които са като CSGO. CSGO от рънки, GTA 5. My friend, царе бе. From current session. Нищо ми стана. Аре бе, джойнвайте бе, пичове, моля ви се бе. Аре бе. Добре хора, ето ни нас не можахме да намерим още хора, но доста инвайти. Никой не иска да играе с нас, бе. 5 човека сме в лобито и... Сме ли 6, бе? 5 сме, май. Ба. Сега да видим с какво ще играя. Да, защото огромния избор имам. Добре, S100 Sanchez игра. А исках така и да кажа за това защо качвам по-рядко. Качвам по-рядко на този етап, защото съм доста изморен от тренировки и общо взето не ми се занимава като се прибера да заснема едно клипче, да тръгвам да го обработвам. Просто съм изморен и нямам нужда мотивация, просто ще стане много тъп самия клип. Лайфъре! Пък и... Ето сега примерно намирам време, искам да ви се благодаря за тези 9000 абоната. И снимаме, колкото нали е възможно стане най-дълго клипчето, създанието. Снимаме на... Лигата. Снимаме на GTI-ка. И така. О, дървото е във въздуха, много проблем. О, това не сме го играли. Тука, това ще е яко, човек, това ще е яко. Но. Бустам. Yes, аз не го фанах, аз го хванах. И се забих с Санчеса.
спича, аз паднах и умрях. Айде, само аз се усетих. Само аз. Само наш. What the fuck, това е тази камера? Не, отрепах се като кученце, бе. Оле, Дани, това е много яко между другото, дете си го избрал. Много е яко. Но аз съм на последно място, май, направих ти спича. Хора, режи части от състезанията, защото просто имам с фрапс и пада в абсолютно до 20. Ма какви са тия камери, бе, момче? Да, бе, много гадни камери, да, тук. Но по-ще виж колко на често имаш. What? Така. Все още съм на първо место. Идеално. Оле, ви сте под мен още. Колко би колко си го направил това? Не знам. Тримай. Минах първата. Искам сега да го взема хубаво. Така. Да, настигнаха на двама човека. Карай. Продължаваме напред, сега това го взимаме, ето така. Как яко го взех, човек! Топич излетя го. Колко я... не! What the fuck? Идвам. Защо? Айто и топичака така умря. Много тъпо умряхме. Как? Забихме се в това. Букулка. Някак си въгълчето му, от нищото изведнъж по-умираш такъв. Аз съм на трето място, е момчето. Аз съм на първо. Ти умрях от тъпия камион, кой ще си паркира камиона по средата на пътя, бе? Това не трябваше да става така, но карай. И ако завърша първи направо, ще се пръснат кеф. Хора, стримче може да има скоро, ако някой от вас, нали, имаше дето питат. Но отново към като съм в настроение, имам сила, имам желанието. За да станат хубави клиповите, не да отбия номер, колкото че някакъв супер тъп клип, примерно. Да мълча цял клип и... Просто тъпо е, да знам. Те искам да ви кажа също, че, нали, ако ви харесат клипчета, може да ги лайкате, защото по този начин, нали, ме мотивирате и да правя клипове и че да знам, нали, че са ви харесали. И му давате милиони. Да, много знаете, милиони. Печели... От един лайк събирам около 5-6 милиона, хора. Да, само от лайка по няколко милиона взима. Ето да се базикаме се. Така, хора, продължаваме сега. И ми случи, ще спечеля. Първо место съм. Сега гледаш Данито го е направил 7 обиколки. И аз умирам тук. Айде, дай му. Дигам гума, дано това да е последния, защото дигам гума. Да, направо е последния. Това финиша ли е? О, финиша, да. Финиширах! Мисля да финишираме клипа с това първо место. Само да догледам Данито. Его Данито. Кое место си, бе? Не, ето го Данито сега. Той май финишира или не? Да, тъмън. Катастрофа направи. Не си. Ето го, давай. Тук ти е финиш. Сега какво се базикаш така, бе, човек? Чай да не... Не! Айде, край! Гавра! За какво така са гаври, бе, човек? За какво? Кой тъмина? Що му пишеш педала, бе? Еми хора, надяваме с клипчето ви харесало. Ако е така, дайте лайк, ако искате да гледате още много тия клипове, може да се абонирате за нас. Аз бях Пикпук, това беше Кейк Джек Мейт. Благодаря ви за 9000 абоната. Чао!